Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 24 октомври, четвъртък. Аз съм Марияна Турманова. Протести, блокада на Орлов мост и сигнал за бомба в сградата на Висшия съдебен съвет белязаха процедурата по избора на нов главен прокурор. Кадровиците на Темида изслушват кандидата за поста на обвинител номер 1 Иван Гешев. Денят започна с протести в подкрепа и срещу кандидатурата на Иван Гешев за главен прокурор. Докато симпатизантите му го подкрепиха с възгласи и плакати пред сградата на Висшия съдебен съвет, то противниците на кандидата избраха по-агресивен подход. Те блокираха ключовото кръстовище на Орлов мост в час пик и предизвикаха километрични задръствания. Оказа се, че техният протест е незаконен. Има разрешение да се проведе този марш за закон пред сградата на Висшия съдебен съвет. На 9 октомври е постъпило друго такова заявление и тъй като е посочено едно и също място, общината не го е съгласувала и е препоръчала на другата организация, мисля, че беше гражданско сдружение Боец, да проведат техния протест пред сградата на съдебната палата. В момента техните действия там се провеждат извън законно установения ред. А по време на изслушването си кандидатът за главен прокурор не подмина напрежението около избора му. В България съществуват политико-икономически кръгове с сериозен финансов и медиен ресурс. Те определено са засегнати от действията на прокуратурата по прилагане на закона. Номинираният за наследник на Сотир Цацаров разкри мотивацията си да се кандидатира за поста. Вярвам, че е време прокуратурата да поеме сама отговорност за собственото си управление. Мотивацията ми на първо място е доверието на 11 от членовете на цялата прокурорска колегия. Всякакво друго решение би означавало да предам тяхното доверие, както и трудът, който положиха последните години и който явно вече се отчита положително от Европейската комисия и европейските ни партньори, този труд да отиде на вятъра. А провокациите по време на избора продължиха. Докато траеше изслушването, беше получен и сигнал за бомба в сградата на Висшия съдебен съвет. Главният прокурор ме уведоми, че е постъпил сигнал през телефон за заложена бомба в сградата на Висшия съдебен съвет. Е, това вече върха. Трябва да рискуваме и да продължим да провеждаме процедурата. Категорично съм против прекъсването на заседанието и... Посочено е, че след 30 минути сградата ще избухне бомба, последвала е фраза на арабски език. И това представлява един от поредицата опити настоящото заседание да бъде прекъснато по всякакъв начин. Ще продължим работа, за да установим от кой телефонен номер е подадено това злоумишлено анонимно телефонно обаждане. В крайна сметка кадровиците на Темида единодушно решиха да продължат с изслушването на Иван Гешев. Прокуратурата повдигна обвинения срещу кмета на Несебър и още 4 души за купуване на гласове. Според събраните доказателства, те обещали по 100 лева на всеки избирател, който гласува за Димитров на вота в неделя. 70 000 лева пък бил бюджетът, който управникът на града, заедно с останалите членове от престъпната група, подготвили, за да си подсигурят следващ мандат чрез купуване на гласове. Действията на организирана престъпна група с участието на лица с имунитет по смисъла на изборния кодекс, а именно кандидатът за кмет и настоящ кмет на град Несебър и няколко души общински съветници. Най-общо дейността на тази организирана престъпна група касае така наречената изборна търговия. Въпросните лица са подготвили и раздавали парични средства на жители на общината, които да гласуват за тяхния избор. Това е една голяма община, в която е концентриран огромен интерес и именно този интерес провокира тези хора да направят тази организирана престъпна група с цел купуването на гласове, които са били, ако не ме лъже паметта, около 7000 души са необходими, за да може съответния кандидат да бъде избран. Развитие по случая с камиона ковчег с българска регистрация в Есекс. Днес стана ясно, че 39 души открити мъртви в товарния автомобил близо до Лондон са китайски граждани. Разследващите продължават идентифицирането им, а полицията вече е разпитала 25-годишния шофьор, който е задържан и заподозрян за убийството.
Продължава разследването на случая с камиона ковчег с варненска регистрация, който беше спрян в графство Есекс в Източна Англия. В контейнер в него бяха открити 39 тела. На стъклото на камиона се виждат български стикери за застраховка гражданска отговорност. Той е влязъл на територията на Великобритания от белгийския град Зеебрюге, като е преминал през пристанище Пърфлийт, уточни британската полиция. Така окончателно бяха опровергани съмненията, че превозното средство е пристигнало от България. Премиерът Бойко Борисов увери, че по информация на британските служби, камионът е регистриран у нас през 2017 година от ирландска гражданка и от тогава не се е връщал на територията на страната. Полицията предполага, че влекачът му е от Северна Ирландия. 25-годишният шофьор Мо Робинсън, който също е родом оттам, остава в ареста по подозрение в убийство. Той е жител на град Портадаун. Телата в камиона са на 38 възрастни и на един тинейджър. Те още не са идентифицирани, но по първоначални данни на полицията е малко вероятно да са български граждани. Посолството ни в Лондон е в постоянен контакт с британската полиция, която води разследването по случая. Съдът остави в ареста двамата афганистанци, обвинени в изнасилването на непълнолетно момиче в София. Заради лични подробности, свързани с престъплението, днешното заседание се проведе при закрити врата. А веднага след като решението беше прочетено, обвиняемите на 16 и 17 години бяха задържани. Според МВР, престъплението е било извършено миналия вторник около полунощ в изоставена постройка. В хода на разследването са били задържани три момчета. Пред съда те твърдят, че са си платили и актът е бил доброволен. Афганистанските граждани все още нямат статут на бежанци. Пребивават в центъра за бежанци в военна рампа, където бяха задържани. За безпрецедентно вандалство в София сигнализират от Столична община. Получени са сигнали от всички райони на града за обърнати и потрошени кофи за буклук. Причините все още не са ясни, не са известни и извършителите. По случая работи и полицията. Най-често вандалските прояви се случват в малките часове на денонощието. Множество квартали се събуждат с съборени и изчупени кофи и разпилян буклук, сигнализират от общината. Няколко дни постъпиха първите сигнали за обърнати контейнери за смесени битови отпадъци. През последните дни установяваме все повече и повече случаи. Мога да кажа, че е систематично това обръщане на кофите. Понастоящем не можем да установим кои са извършителите. Бих искала да призова и гражданите да проявят известно разбиране. Това, което сме направили, е освен, че се опитваме да намерим тези извършители посредством и камери, които записват съответно по улиците на територията на Столична община. Възложили сме допълнително и на фирмите по чистотата да извършват допълнителни обработки на място и да събират с по-голяма кратност отпадъците. За случаите уведомена и полицията. Извършителите обаче все още се издирват. Мотивите им също стават неясни. В случай, че бъдат заловени, ги заплашват глоби до 2500 лева. Глобите за гражданите са големи, стигат до 2000-2500 лева, в зависимост от квалификацията на деянието. Но ние се надяваме, че работейки заедно с полицията, ако се установи такъв нарушител, той ще бъде санкциониран и по наредбата за обществения ред, защото това е тип вандализъм, за който имаме установено като местоположение, се сигнализира полицията, преглеждат се камерите. За сега, за съжаление, не е установен нарушител, който обръща кофа. От Столична община молят гражданите за съдействие и при нередности да сигнализират на телефона на Столичен инспекторат. Тежка катастрофа на автомагистрала Тракия. Жена загина, а 9 души, сред които и дете, са ранени при верижен сблъсък на пътя. При инцидента са се ударили товарен автомобил и 3 леки коли. Движението по автобана е блокирано, а трафикът се осъществява в изпреварващата лента. Пострадалите са транспортирани в 4 столични болници. Два пътни инцидента с товарни автомобили станаха тази сутрин и на главен път Е-79 край Благоевград. След тях на платното се разпиляха царевица, зърно и бира. Тир с пернишка регистрация, натоварен с царевица и зърно, се обърна на входа на Кресненското дефиле. Сигналът е подаден в 6:30 часа. Водачът е леко пострадал, била му оказана първа помощ на място. При друг инцидент, товарен автомобил с Благоевградска регистрация разпиля близо 50 каси бира по главен път Е-79.
79 край Кочериново. Отсечката беше затворена в двете посоки до почистването и от стъкла. Звездата на българската естрада Васил Найденов е катастрофирал. Инцидентът е станал на 46-я километър на магистрала Тракия в посока Бургас. За щастие, катастрофата е била лека. Певецът, който е пътувал за участие, е ударил коляното си. Това беше по-важното до този час. Новините четете и на сайта ни канал3.bg. Хубав ден!